днеска здравейте хора, днес ще играем една баба гранушка мабушка. Много ми е усилен телефон, за това малко ще набра. Така, както видите съм я пъгнал тая. Умри. Тя не иска да пада. И така, малко ще поиграем, не съм взел нищо, ще виждате, че съм направил кочина. По принцип аз сега съм в първия етап на играта, проверявам какво къде е. Локале. И открил съм част за пушката, затова мисля сега да ходя и да ги правя навсякъде. Пушка там, пушка тук, пишка там, пишка тук. Малко обърках езика. За жалост не знам как да цензурирам за това. Какво тя делава тук? И не мога да видя. Не мога да видя какво има. Очаквайте, че ще има час 2, час 3, час 4. Или поне час 5. Докато успеем да го направим, ако ще играем цял час. Много прекалих. Няма да играя цял час. Проверявам какво има тук, защото са Уиджи. Пак някаква част. Така. Глупости. Ако баба гранушка може да го правим, ще да е мастърка. Прецаках се малко. Отивам при грач. При враг. Открил съм бензина и нещо друго, забравих какво е. Защото съм мълмен. Ето ще започва, тогава ще видим. И пронещи си. О, ес! Айде! Няма да си крия частите. Значи играеме вече от 3 минути и нищо не е станало. Какво е това? Писта ви, тя не ви тя пушката. Тя ми е арбалета. И без това арбалета е нагоре и другата част е нагоре. Що се занимавам толкова много? Не може просто да взема ключа за арбалета. Толкова и съм прост. И сега сигурно се питате, ама защо са тя неща? Време да отговаря. За да си взема нещо. Оръжие, броня. Мистер Крак. По-скоро се избягва в своя откъдете върви. Така. Ако има нещо полезно някъде, ето сука, ще застрелям сука. Ай, чука. Това е полезно. Накрая ще трябва да се взимам пушката. Защото сега ще трябва нагоре надолу. Всичките ми се събраха почти. Ейде какъв проблем мирник. Не съм като вас и биточната. Просто не са безкрайни нещата. Сега не ми трябва нищо, ще мога да забавя, кое ще ми помогне.
Абе. А! Ео. Ео. Едно. Гно. Така играем от 5 минути и нещо. Това докато падна видяхте, че ми наполовина. Какви бе, човек? Откъде ги намирам тези неща? Отивам до колата и се връщам горе. Възможно е да избягаме. Чакай, ние почти избягахме. Просто има някакви... Чакай, така. Диня. Това е лода Мелан Крава Еспаньола. Човече! Трябва да се връщам додолу. Защото моята памет е къса. Така, в момента това, което ще правя, е да взема нещата за колата. Накратко събирам нещата за колата. Знам кое къде е. Просто забравих къде се намираше бензина. Не спомнях си. Ама защо ми трябваше да се спомня? Защото ще да обиколя цялата къща за пореден път. Аз идвам тук по принцип само за... Аз имам равенство. Добре, взимам се това и не ми тя. Нищо, че взех почти всички нужди за... Айде! Айде да вземам нещата. После ще се върна за това. Ама то първо това трябва да се. Айде! Гърнушка. Добре. Това ви закрия в част от екрана за Бога. Очаквайте част 2, защото колко време да правя едно видео за Бога. Аз тук станах механик. Аз тук ще стана куческа бригада. И ще търсиме 3 части. Това е много интересно. Ама само за някакви от миналата раса, бе, човек. Мисъл, тя да взема тази сферка за Бога. Смисъл, Watermelon. Куческа бригада. Куческа бригада. Кучешка бригада. Гада. Абракадабра. Симсаладим. Гошо газара. Бръм. Хора! Това е бъг! Моля. Това е бъгнало. И чао, хора, до следващото видео, което ще е част 2. Така че дроп и чао.